Има книги, с които е нужно да се срещнем в живота си, за да намерим ключови отговори. Книги, които ни даряват съзнания и развихрят въображението ни. След над 2500 текста за книги през последните 14 години, автора на най-големия читателски блог Книголандия и създател на Фейсбук явлението Какво четеш, Христо Блажев събира 100 знакови за неговата собствена читателска история книги с вярата, че те ще намерят място и в библиотеките на много други книжни сърца. Ще попътувате и света на художествени и нехудожествени съкровища, които имат способността да разширяват мирогледи и имат за цел да ни направят по-мъдри и разбиращи света. Потопете се в заглавия като Штъркерите и планината. Кривата на щастието, сонет 130 и момчешки живот. Между страниците на 100 книги, които трябва да прочетете, ще откриете грижливо подредена собствената читателска история на автора. Христо Блажев ни поднася 100 книги, които трябва да прочетете в един общ сборник. Професионалният читател събира 100 заглавия, които ще ви помогнат да откриете следващата си любима книга.